Дай да ги видим и другите, да нагазим в другите, защото тъй става все по-интересно тук. Дай да минем на руските революции. Значи ти тук съм ги маркирал, както си ми ги казал ти, 1905, 17 и 21 година. Включително, нали, 18-21 Махно и там 21 Кронштадт. Да. Дай да ги видим и тия руските революции. Ами, тази за 1905-та Шаркан писа, чел ли си нещо? Не. В свободна мисъл. Не. Там се публикуват така исторически материали. Главно той ги публикува. Той е хванал някаква интересна книга, чете там от руски, като хареса нещо. Има не само книгата, материали на тия теми, колкото искаш в интернет. Само трябва да знаеш как да го търсиш. Ама в интернет трябва да имаш ясен критерий, за да отсееш ценното от... Това да не става, трябва да познаваш материята. Да. Защото е пълно с грешки, и не само с грешки, пълно е с манипулация, пълно е с профаниране и укарикатуряване, пълно е не са и безкористни. Съвсем тия енциклопедии, дето ги правят, като Википедия и тем подобни, правещите ги, не знам какъв е контрола, нали, върху това, което се прави, проверява ли ги нещо, някой контролира ли ги, което е неверно, изхвърля ли го, иска ли им корекции. Има контрол. Те работят на принципа на НПО-тата, ако имаш представа как работи едно НПО. Ами на принципа на НПО-тата, на неправителствените организации. Нали, дават са някакви пари от някакви. Няма значение коя организация си, има значение да бъдеш обективен, когато описваш дадени исторически факти и събития. А не неща да прикриваш, други да надуваш, трети да изкривяваш. И то съвсем целенасочено. Ние живеем в епоха, която е абсолютно враждебна на революциите. И при това срещу тях се действа по всички възможни начини. Сега, моите впечатления специално от Википедия, защото там съм се занимавал, нали, малко с тия хора. В смисъл, наблюдавал съм как влизат материалите вътре, как се цензурират. Механизма, не е въпросът, че те са неправителствена организация, защото те не са точно. Мисълта е, че механизма е такъв, той е разработен вече, нали, финансират се там от някакви, не знам точно от кой се финансира Википедия, може би по-голямата част е от дарение, ако не е на 100%. По-голямата част? От дарение, от хора. Виж какво, финансирането е финансиране, но сътрудниците трябва да са вещи. Не е нужно да бъдат революционери, да бъдат анархисти, когато пишат за анархизма, но да бъдат обективни. Значи тази работа с обективността я решават по... Нали, това е лошото, той е такъв принцип там. Нали, прият още от английската Википедия, откъдето тръгват нещата, че примерно енциклопедия Британика е по-достоверен източник от вестник Свободна мисъл. Кое? Енциклопедия Британика, примерно. Да. Нали, всичко, което е издавано от... Значи, ако една книга ти е издадена на 100 000 тираж, тя ти е по-достоверен източник, отколкото на мен някой, дето го е видял с очите, ако ми го е разказал. Разбираш, което е абсурд само по себе си. Те се следват там, класически... Тия големи събития, виж какво ще кажа, такива големи събития да дадем като комуната. Сигурно има 10 000 книги, посветени на комуната. Зависи какво ще избереш. Ако избереш позицията на Тиер, или на някакъв бонапартист, или даже ако щеш на големите писатели, като Зола, Дюма, тия всички застават срещу комуната. Ако ги избереш тях, само че те са абсолютно необективни. Значи това, което Википедия ще избере, е това, за което буквално са застанали правителствата. Просто такъв е принципа. Става дума, ако някой почне да се заяжда на практика, примерно за анархизма в България, като пишем,
понеже никой няма, деца никой не взима пари да се заяжда с нас, общо взето, когато напишеш си остава, стига да го подкрепиш с някакъв източник, обективен, не. Това стана възможно, защото в Русия този процес беше изнасилен и доведен до логичния му завършек, без това да е един траен еволюционен процес, който е много по-трудно обратим. Ако революцията не изпревари капиталистическото развитие на Запад, аз смятам, че Запада по еволюционен път, по пътя на конкуренцията и на поглъщането на дребните, средните и едрите от най-едрите, в крайна сметка ще стигне до един единствен тръс. Тая е основна тенденция в развитието на капитализма, която казвам само революцията на работниците или на бедните може да сложи край и да създаде друга форма на производствени, на социални, на икономически, морални, културни отношения. Така виждам работата. А сега, защо казвам, че Френската революция с съответни модификации е прототип на руската? Или че руската е модификация на френската или на буржуазната, като вместо буржуазията като господстваща класа създава номенклатурата или бюрокрацията, или държавно-капиталистическата, или новата класа, различни имена дават на този феномен. Който феномен днеска след краха на държавния капитализъм, но крах, който дойде не по пътя на революциите, а дойде по известния на вас път, на който вие сте свидетели. На преходите. Той преходът го стига, но доде по мирен начин. Не доде в резултат на революция на масите. Не значи, че революцията на масите можеше да доведе до анархизъм. Сега, ако на вас ви се спи, и ако ви изморявам, защото тук материята е малко по-сложна, отколкото преразказа на събитията. Това е тълкувание на събитията. Ако ви изморявам, кажете, може да починем малко. Не. И да продължим. Добре, да завърши и чакам въпроса. Значи, модификация на буржуазната революция, в резултат на която се създаде новата класа. Но се съхраниха експлоатацията, съхрани се наемния труд и се съхраниха характерните за капитализма категории стока, работна заплата, пазар, печалба и така нататък, и така нататък. Добре, ама виж търговията, нали, която също много характерно за капитализма явление. На времето, да, то пак имаш някаква търговия. Как да нямаш? А между предприятията? Между предприятията няма, те имат един собственик. Собственик е един. Те са собственост на този единствен колективен собственик. И въпреки това, пак въвеждаха някакви финансови сметки и отчетност, за да могат да ги контролират. И да ги принуждават да се съревновават, да се отчитат, да правят отчисления от печалбите и т.н. Дори ако приемем, че наистина това е следващата фаза на развитие на капитализма или държавния капитализъм. Да. Сега само запомни си мисълта, искам да ти кажа още един момент. Нацизма. Пак е държавен капитализъм. Нацизма беше на средата на пътя между частния и държавен капитализъм. Защото държавата не беше се превърнала в собственост. Имаше голяма част от германската икономика беше държавна собственост, но не беше глобално и тотално.
Но хитлеристската държава упражняваше своя контрол върху капиталистите. И ако, това е моето мнение, ако хитлеризма не беше бит във войната и ако не беше изобщо влезал във война, а останеше да се развива така както болшевизма се развиваше 75 години, на хитлеризма му се оставиха 12 години, от които 6 мирни и 6 военни, които за слепеца бяха ясно, че завършат с фиаско. Аз смятам, че нацизма щеше да стигне до тотално одържавяване на германската икономика и щяха да се различават само по бръщолевенията и по ценностите, но по същност изцяло щяха да са едно и също. Държавна собственост, държавен капитал, диктатура. Сега за едните ще приказват, нали, за социализъм интернационален, другите за национален социализъм. Те и така се казваха, национал-социалистическа партия. Това е работническа. Името на Хитлеровата партия Deutsche Nationalsozialistische Arbeitspartei. Германска национал-социалистическа работническа партия. И в парламента или в Райхстага, преди да дойде Хитлер на власт и ликвидира другите партии, хитлеристската партия се е считала за най-лявата партия и е стояла отляво на комунистите. Както сега, като ги гледаш как са наредени, в Народното събрание комунистите са най-ляво, нали? В Германия. Няма комунисти там. Добре, да. Те няма нищо, няма и социалисти. Да. Много левите са вляво. Употребявам. Не, те не са и леви, те са най-десните, ако ме питаш мене. Но те играят ролята на левица, а така наречената десница приема тая роля. И всички са доволни. Всички са доволни и за да се хвърля цялата вина на левите идеи върху тия, които са всъщност сред тях са най-големите богаташи. Всички милиардери и милионери на България изхождат от техните среди. А казах, нали, че това можа да стане така, т.е. да се извърши конвергенция, даже това не е и конвергенция, защото нямаше с какво да се сливат, да се извърши метаморфоза в обратен ход, т.е. държавно-капиталистическата класа като колективен собственик да се разложи на индивидуални и групови собственици, да се върне с една крачка назад. Това стана възможно затова, защото пролетарията от Русия до нас никъде не излезе на сцената като революционна сила. Защо това стана така? Е много сериозен проблем, който също подлежи на изследване и иска отговор. И част от отговора е наличието на един западен свят, който в момента на тая трансформация не беше в никаква тежка криза, която да го принуди да се занимава с себе си, а имаше всичката възможност идеологически, политически, икономически, финансово, а ако трябва и военно, в съюз с местната държавно-капиталистическа класа, да осигури така наречения мирен преход и граждански и социален мир, при който старата държавно-капиталистическа класа с нейните дечица и внученца се превърна в днешната червена буржуазия. А на работниците пак им го намамиха, да, защото чакаха някой да ги оправи. Че да се задам въпрос. Вместо да използват кризата, защото това беше една от най-тежките кризи, след войната, когато една империя рухваше. Вместо да използват кризата, да излезат на площадите, да излезат на улиците, да търсят побратимяване с войниците, да разбият складовете, както стана в Унгария в 1956 година.
както беше на път да стане в Полша в 80-81 година, и им трябваха 9 години на всичките, и на Запада, и на Изтока, и на Ватикана, и на социал-демократи, и на болшевики и прочие, 9 години им трябваше, за да елиминират всички радикални елементи от солидарност, да превърнат електрикаджията, който е доносник на полските служби, Лех Валенза, да го превърнат в политически гигант, Нобелов лауреат на мира. Той Джордж Буш стана Нобелов лауреат. Джордж Буш е Нобелов лауреат на мира, какво става за него? Слушай сега, Джордж Буш може да стане, защото Джордж Буш е елемент, който е от господарите на света. А Валенса е никой. Валенса го направиха, това и ред работи, и папата го прие, и нам кой си оди във Франция, аз съм се срещал с него и спорове имаше, надуха го като жаба, превърнаха го в политически гигант, елиминираха радикалните му противници, туриха го на кръглата маса, след това проведаха някакви избори, в които солидарност спечели 99%, толкова спечели. Компартията не можа да спечели един депутат. Да, така беше в 89-та година, когато се образува просто... Ама тази солидарност, вече всичките отгоре са били техникални. Кое не е верно. Това имаше и много радикални елементи. Те елиминираха радикалните елементи и останаха техните. След 89-та година, Полша. Напротив, не след 89-та. Това почна още 81-та. Ти каза също да не се разбрат. А тия избори кога са били? Изборите са 89-та, ама 9 години имаше, докато са стигнали. Да, но вече те като печели солидарност изборите, то вътре са били изчистени. са такива вече. Аз ти казвам, че трябваха 9 години, ти го разбрах, за да може една световна коалиция да елиминира всички радикални елементи от солидарност, за да не стане това, което стана в един такъв решителен момент в Унгария. И доказателство за това е в 81 година, септември месец се състоя първия конгрес на солидарност. В този първи конгрес те приеха програма, която програма гласеше превръщането на Полша в самоуправляваща се република с едно генерализирано самоуправление във всички сфери, включително и в икономика, в собственост, в производство, в разпределение и т.н. Това е, което ги оплаши, и след 2 месеца, 3, по взаимно съгласие между тия, които ко-управляваха света от Запада, Изтока и службите, извадиха Ярузелски, генерала на сцената, направи той военен преврат заедно с полицията, за една вечер арестуваха 45 000 активисти на солидарност, някои изчезнаха и изобщо не се чуха. Това положение трае 2-3-4 години. През това време всякакви западни журналисти и какви ли не, одея Валенса беше в някакъв замък турен под домашен арест, даваха му думата, медиите по света го надуваха като жаба и се видя, че кръглата маса, която най-напред в Полша се състоя, е един елемент, който върви, който дава резултати, за да се гарантира мирния преход, и след Полша кръгли маси започнаха навсякъде, та дори и в България. 90-та година. Прескочихме 100 години тук. Дай да се върнем на Руската революция. Исках да те питам следното нещо. Сега ти казваш, че държавният капитализъм е следващия етап на капитализма, след това корпоративния, който гледаме в момента. И то следващ етап, който не позволява по-нататъчно развитие, освен глобализация. Тоест държавен капитализъм в световен мащаб. Сега обаче това е, ако се върви по еволюционен път. Ако се оставиш капитализма, да се развива според вътрешните му правила. Да. Значи тази революция, тя би трябвало логично да наруши еволюционния път и да побутне нещата в друга посока. Нещата в историята не винаги стават логично. Чакай, коя революция да ги наруши? От 905 година, нали, събаря царя тогава.
Бърза революция. Защо Не го събарят. Напротив, точно аз доколкото го разбирам, това, че е имало Тя е озряла до там. Да, е било предпоставка и... Тя не е озряла за нашата революция. Нашата революция прави експлозии в Украйна, в Кронштадт и прочее, но обществените сили за това в Русия са слаби, малки. В Русия има 3 милиона работници. Тя е 160 милиона, има 3 милиона работническа класа, голяма част от която загива в гражданската война. Добре, като казваш озряла, какви са факторите, които играят роля? Кои са факторите, които играят роля за това нещо? Значи да кажеш, че... Искам да кажа, че степента на развитие на Русия в онзи икономически, социални, политически, въобще и идеологически, в това време, когато се извършва революцията, са условия, които са най-много озрели за реализацията на държавния капитализъм. Сега въпросът е дали нашите, ако не е имало сумати идиоти сред нашите, защото е имало в Русия, не са смеи. Както сега ги гледаш сред нашите колко идиоти има, там са били не по-малко, макар че там са били други мащаби. Ако всичко това е имало обща организация, съгласувани действия, те са били по численост, като ги събереш всичките от всичките тюрли, доста повече от болшевиките. Те болшевиките просто са били много малко. Виж какво, болшевиките, когато вземат властта, са 66 000 души. Не, значи малко. Ма не, те са най-напред тръгват от 3 файтона хора. Да, аз те съм чул. Но за 3 файтона с умела тактика, пропаганда, с единство, организационно, стават 66 000 души. И той Ленин е казал, ние за да управляваме Русия не трябва толкова членове, колкото цара има в полицията. Да. Той защо не си правил значи илюзии, че ще управлява демократично? Не само, че няма да управлява демократично, и аз него не го обвинявам. На тях това им са идеите. Че е успял с държавата и революцията да излъжи включително и някои наши, които са имали илюзии, че това е пътя към комунизма, това не е негова вина, това е беда на нашите. А още по-голяма вина на нашите е, че не са разбирали тия процеси, така както ги излагам, макар че тия процеси не са мое откритие, ти ще намериш наченките още в Бакунин на тая критика, която аз правя на марксизма, още по-развити, със същата терминология ще ги намериш в Кропоткин. Значи, ако нашите... Коя книга на Кропоткин? И в полета фабрики и работилници, и в историческата роля на държавата, и в още една... Те ги няма на български, нали? На български мога ги няма, на руски сигурно ще се намерят. Но ти мога да намериш Сталин, 1997 година, критика на анархизма. Социализъм или анархизъм се казва. Сталин писал книги по него време, 1997 година. 1997 година, това е една брошурка, сигурно. Брошура, нали, към 100 страници. И той се опитва да прави критика на анархизма. И вътре в тая критика той цитира Бакунин точно за държавния капитализъм. Така че другаде да го намериш, там ще го намериш. Защо тогава... Само момент. Казвам, ако нашите имаха концепция за историческото развитие, историческия момент в Русия и яснота по ролята на марксическите партии, специално на болшевишката, те трябваше да се мобилизират, да направят групите и ако трябва, да ги ликвидират физически. Даже да не успееше нашата революция при един такъв акт, най-малко 14-15 милиона, които бяха изклани от Сталин, щяха да са живи. Защото трябваше 14-15 вождове на болшевизма да бъдат обезглавени, тяхната партия, тя щеше да дойде по-скоро при нас.
Защото не знам, знаете ли тази подробност. Първият опит за вземане на властта в Русия, болшевиките я правят по искане на Ленин на 3 юли 17 година. Само че Керенски с полицията и с армията ги разпръсват. Троцки в затвора тогава. Има жертви, Троцки отива в затвора, Ленин минава нелегалност. Обаче нещата продължават. Кризата се засилва, по фронтовете падат жертви, опитват се гарнизони, които са в тила Керенски да ги прати там. На фронта те възстават, нашите ще видиш. Защото е имало това, което се нарича революционна чест и революционен морал, който им изиграва лоша шега не само на левите есери, на нашите, докато при болшевиките морал няма. Няма. Няма, разбира се. Няма, разбира се. И ето какво става.